Нататък. Продължаваме напред с MoveOver, Kickstarter и NFT-тата. Kickstarter е уебсайт, в който регистрираш се, правиш описание на проект, който защитаваш, какво точно искаш да постигнеш, какъв ти е екипа, какъв е таймфрейм, в който искаш да постигнеш това, което искаш да направиш, и съответно търсиш инвеститори, но не VC-та, ами нормални хора, които просто харесват идеята ти и искат да да ти подпомогнат да я направиш. Без значение, същам се, че видеобивата кикстартната там има най-различни продукти, физически от рода на една от тези известните traveling backpacks, такива раници за хора, които пътуват кикстартната и така нататък. И въпросът е, че в момента се говоря за NFT-та, за дигитални проекти, в случая за инди гейм девелопери, но не е защо да бъде само за тях. Та NFT-та отново са non-fungible tokens, което означава, че когато закупиш, да кажем, в игрите, нали, има скинове. Скинове на Counter-Strike Midvanum. Има там, нали, много често се търгуват скиновете за нож оръжието. И има ножове по 1000, по 2000, по 3000 долара. Та идеята е, че реално много хора могат да имат този скин. Но когато се превърне в един non-fungible token, той бива тракнат и съответно може да се знае точно този скин, точно в коя игра е използван, точно в кой турнир и така нататък, и съответно стоимостта му се вдига значително в пъти. Да, това, което се е говорило в статията, е, че тази игра с нения 15 екип от 15 девелопера от студиото DaCoCo са продали пакет Successfully, който струва 250 000 долара от NFT-та. И ето тук има, играта е с карти, пускам този клип, така, ето какво представлява, блокчейн бейст игра е, виждам тук кратка част от геймплеер, така. И в края на краищата, как да кажа, това е, нали, благодарение на блокчейн, благодарение на криптовалути, благодарение на Ethereum, имаме възможност да правим, как да кажа, алтернатива на още едно нещо, което в момента е доста централизирано, тъй като няма чак толкова много места, на които можеш да събереш средства, ако искаш да разлидираш някакъв проект. И стигаме до новината на деня. Илон Мъск, първият му твит, който беше в 1924 на 20 декември, каза следното нещо: Bitcoin is almost as bullshit as fiat money. Зато ми каза, нали, абе, биткоин е измама, ама е почти толкова голяма измама, колкото лева, еврото, долара и така.